фиксирана дата означава да речем 15 число на месеца. Сега, един-два дни за закъснение, ако се случи и почивен ден, не е проблем. Проблемът е когато са, нали, както сега, повече от 10 дни, също 7-8 дни. Както беше и за майчинството в началото на месеца, по същия начин, значи майчинството обикновено сме тук, нали, да получаваме по първи-втори. Този месец беше всяка месец проверено. Пак казвам, най-голямо значение за много от нас майките, които разчитаме наистина на тези пари, да пътем най-необходимото на децата си и храната. Ами, надяваме се все пак да бъдем чути. Ще правим нашето искане към Социалното министерство, тъй като това е поднормативен акт и те могат да поставят тази фиксирана дата. И мисля, че има нужда на по-високо ниво. При добро желание могат да го направят. Надяваме се това наше искане да бъдем удовлетворени. Ами, по принцип, след днес така, след като изтече от медията, че ние ще правим протеста, виждам, че в групата заявяват Плевен, Враца, мисля, че и Пловдив отново ще